Здравейте, аз съм Born to be here и това е туториал как да си направите капан без ръчки, бутони, пистън, прежеплейтове и кулки, такива за капани и така нататък. Его няма нищо, виждате, и при слабовете няма. Така. И вие сте някакъв пич, гледате от диаманти, там има още диаманти, два честа и тръгвате и да. Това е. И така. Сега. Когато станете на този блок и това се отваря и това е направено с команд блок и его арестона. Тук аз сега ще ви покажа на Superflat Worlds как изглежда, ще ви направи туториал и него команд блока, то си е не е голямо, сега ще видите и на Superflat Worlds, че е много малко и се връщам сега. Хайде. И ето ме пак, тук съм го направил 3 пъти това. Виждате го малко е, сега пак ще го направя за вас, да го видите, лесничко е, простичко е. Това са прасетата ми. Няма цикал горките, ама си имам достатъчно древа, така че сега няма се занимаваме с тях. Да почваме. Слагате всеки пистънчета е така. Да, са и 7 примерно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и през един блок е така. Слагате 2 трябва да са по този начин и пак през един блок. Не е така бе. Да, е така пистънчетата. Абе, тук ще филваме. Добре, както и да е. И ако тук ще ви е предната част, продължате малко. Тук така. Тук така. И още един блок може. Даже добре. И тук слагате и тия области. Така. И отзад слагате Redstone Repeater на четвъртия тик. Защото на четвъртия тик са защото иначе много бързо ще стане, никой няма да се впане в капана и няма да има смисъл. Затова е на четвъртия тик, не че няма да стане ако не е на четвъртия, но слушайте ми, че е добре да е на четвъртия. Така, това ми е първият клип и предполагам, че ще е полезен, защото няма много български клипове, в които се използва команд блок. Не, че няма да, просто не се показва всъщност какво го правят този команд блок, но както и да е, това го поздравя го казах, както и да е, така. И сега отзад трябва да си изкопаете едно такова нещо, много е хубаво. Така, този команд блок, красивия тук. Не го взимате от инвентара, трябва... няма такова нещо. Трябва да направите вашия ник и после пишете 137, това му е ID-то на команд блока, нищо трудно. Така, слагате команд блока и за да сложите Redstone върху самия команд блок, трябва да цъкнете Shift, да задържите и тогава слагате дясно копче. Така, и слагате репитъра задължително на втори тик. Това вече е задължително. Защото иначе е много бърз, но и то че изгазва. Така. Сега тук пред команд блока слагате един Redstone Competitor и на блока пред него отгоре слагате Redstone Torch. Е така. Което трябва да захранва пистънчетата. Така. Командата също е проста, въобще не е трудно. Така ще го сложа, просто за да е после по-лесно с честовете. Просто ще ги сложа. Няма да слагам пилито. Така ги честовете.
Така, командата е test4 и дали с наклончета, дали без е тая, пишете test4 space маймун склапа, това е за най-близкия играч. И после тия квадратните скоби и пишете R е равно на 2, това е радиус и е 2, за да е 2 блока радиуса. Така, после пишете X е равно, Y е равно, Z е равно и сега ще ги видите. Това са координатите от този блок или този, на мен ми е по-удобно на този. И цъкате, не F4, добре, както и да е, цъкате F3 и гледате тук хикса. Можете като пишете в чата, ще ви е по-удобно. Хикс е, направо гледате в скобичките 578. Така, Y е равно на 5. Това е, защото сме на Super Flat World, толкова трябва да е. И Z е равно на 142. И така. Цъкате дясно копче на команд блока и те си ви стоят тук и само срещу равното пишете 578, Y 5 и Z 142. Само че тук не трябва да запетете и се сваряте скобите. И това е. Въобще не е трудно. Бързо, лесно, вкусно. Едва ли е вкусно, не съм го пробвал. И да, не работи. Така, и ако минете бързо ще работи. Да. Може да го оставите 3 тика. Но не е чак до последния. Така. Така може би ще се получи по-добре. Не. И това, ама вие можете за малко ще го спра. Вие можете да го изкопаете тук на по-дълбоко. Аз видяхте, че съм сложил лава. Да го копаете на дълбоко и можете с хупари да направите така, че в тия два честа това, което е дропното, който се е фанал на капана, като умрял, айтамите му да идват в тия честове и естествено хупарите нагоре не вървят. Диспенсерите вървят, ама ако има пожанки, те ще се пуснат и няма да ги вземете. Затова има един начин, който няма да покажа сега. И предполагам, че следващия ми клип също ще ви покажа как е с дропарите да пускат нагоре. И най-вероятно ще го направя така, че и това да е така, но това следващия път. Това беше само за да ви покажа как всъщност работи. Да си направите копан, вие си го направите както искате. Различни капани могат да се направят по този начин. Направено по принципа за врата. И това беше. Да. Ай стига толкова. Аз бях Burn to be Harry. Хайде. Хайде бе.